Здравейте в нашата хубава работилница. Разгледайте. А сега ще ви покажа ето този инструмент. Ето. Я пак? Стряс. Само понякога не става, защото няма достатъчно сила. Не го стана. Не натискаш малкото копче. Тряс. Бум и бам. Шак. И почвате да ковете. Не знам. Я. Къде ще това нещо? Някаква дъска да не е паднало.